Казвам се Янислава Колева, на 25 години от Бургас. Реших да си направя операция на носа, тъй като изобщо не го харесвах. Има голяма гърбица, широки ноздри. Както каза доктора, имах чувство, че всеки ме гледа точно в носа. Тогава отидахме на място и той погледна ме носа, каза кое не е наред според него. Да, още на момента запазихме час за операцията. Когато вече стана време за операцията, дойдохме на предния ден в Истанбул. Направиха ми изследвания, разпитаха ме за заболявания, алергии. Общо взето беше това. И вече на следващия ден, сутринта беше операцията. Сутринта ми дадаха дрехи, с които да се преоблека. И изчаках малко и след това ме взеха към операционната. Там вече сещам се само как говориха някакви хора около мене и в следващия момент сложиха ми маската и вече нищо не се спомня от там нататък. След операцията се чувствах добре, нямах замайване на главата, нито ми се гадеше, нямах и оттоци тогава. И сещам се просто, че мина добре. Сестрите непрекъснато идваха и питаха дали имам от нещо нужда, правиха си разходки с мен и общо взето всичко мина добре, но последващия ден ме изписаха от болницата и тогава се прибрах в България. На първия ден след като се прибрах, тогава започна леко да се усещат оттоците и общо взето аз не мога да се оплача от нищо, мина си перфектно и на седмия ден вече дойдох в Истанбул, за да ми свалят тези тръбички и това беше.